Здравейте, казвам се доктор Бранимир Петров, акушер-гинеколог. Съвместно с Фемина Клуб искам да ви представя темата как се подготвям за бременността. Както е известно, физическото и психическото здраве на семейната двойка е основен фактор за успешно забременяване, нормална бременност и раждане на здраво дете. В този смисъл, грижата за здравето на семейната двойка е много важен фактор за здраво дете. Основни фактори, които влияят на здравето на жената, това са поведението, навиците, влиянието на околната среда и биологични фактори. В първата група, поведение и навици, трябва да се обърне особено внимание на начина на хранене. Начина на хранене преди бременността. Жените с наднормено тегло трябва да обърнат особено внимание на диетата си, тъй като наднорменото тегло може да окаже съществено влияние при забременяването. В този смисъл трябва да се ограничат най-вече въглехидратите и тестените изделия, които обикновено имат положителен ефект в това.